Господин областен управител, госпожо Григорова, господа офицери, сержанти и войници, уважаеми съграждани! На 3 март, националният празник на Република България, ще отбележим 135 години от освобождението. Да се стигне до историческия за нас ден в Сан Стефано, огромната руска армия преминава земите ни от север на юг, през лято и зима, до пълния разгром на турските сили. Именно в този победен ход авангардните части на левия страничен отряд на военните освободители влизат в Сливен през месец януари 1878 година. Посреща ги будният ни и бунтовен град, огласен от читовите песни, с радостни възгледи и пламена еуфория от това, че най-сетне е доживял да види осъществена героичната мечта да качи дивица. Поколения сливенски воители, хайдути, предприемачи, еднолюбци подготвят този ден, може би цял един век. Посвещават цял делото си на свободата и 17 януари завинаги ознаменува тяхната обща победа. Началото на онази славна година, първата в новия календар на България, е начало и на възхода на Сливен. След изстраданите десетилетия, в които турската власт трудно удържа непокорния дух на града с неговата икономическа, културна и просветена сила.